Здравейте и добре дошли в шоуто на Каро. Днес ще си говорим за приятелството и съм поканила един много специален гост в нашото студио. Нека аплодираме Рая Заркова. Много благодаря за поканата и за мен е изключително радост, че съм тук в твоето шоу. Много благодаря. Да, Райче, днес ще ти задам малко въпроса за приятелството и да ти чуем мнението. Нека да започваме. Сега, Райче, ти имаш ли си някакъв най-добър приятел? Да, имам си. Юлиана Дойкова се казва. Аз много я обичам и наистина много се радвам, че я имам. Чудесно, но защо точно нея? Защото според мен тя ми показа какво е истинско приятелство и наистина много бързо с нея се сприятелих. Просто е така на първата минута и вече си я харесах. Все едно беше избрана да кажем нещо подобно. Фантастично. Как се запознахте? Интересното е, че една моя приятелка ни запозна. Всъщност тя беше на част на занимания и много искаше аз да дойда и съответно аз приех. И отидох и се запознах с нея. Първоначално не я харесах, между другото, първите месеци, обаче след това разбрах, че тя е много готина и наистина ще е много добър приятел. Ами, това беше интересна история. Добре, какво обичате да правите заедно? Всичко бих казала, но може би най-вече да се разхождаме някъде, примерно или да излизаме с братчетата и сестрите ни, защото те също са много добри приятели и да. Всичко, което правим заедно, ми е забавно. Хубаво. Като за финал, някога би ли заменила? Не бих казала. Тя е... За мен си ми е перфектно. Уникално, това е истинско приятелство. Благодарим ти, Рая Заркова. Благодарим на всички, че бяхте с нас. Ще се видим в следващия епизод, когато си говорим за нашите приключения през това лято.